Аз направо ще направя клип. Ти какво правиш? Клип ли? Неземна работа, бъд. Това са 750 оборот. Околата няма никой. Да, да, веят. Веячка, бъд. Е така работи М5 на празен ход. Ай, това отдавни ли? Да. Ето е причината за тази работа на колата. Гледай колко равномерно работи. Мотула, бата си е казал думата вече. След 1000 км мотула си е казал думата. Бас, какво ще кажеш, къде работи това? Количката как работи? Дай малко, ама леко, че не е загрело още. Да. Направо фърга облаците, както попа и как пуши лулата, бъд. Ай, кубе, това малко. Това уникално, това уникален автомобил, бъд. Глед какво прави, бе, глед каквото радо се дига тук. Направо се плаши. Некви страшни количества бензин, бъд.